Вземете следващият десен завой. Грех, майка ти да е. Отклонете се надясно. Преизчисляване на маршрута. Вземете следващият остър завой надясно. Преизчисляване на маршрута. Къде има десен завой тук, ма да го туря на майка ти в гроба на гладна? Та навигация, кой ги прави тия карти, ма да еба вашата майка и картите ви да еба. Тия карти къде ги правите, ма да еба, мама ви пияна да еба и на вас сангошите ви да еба. Гледай какво става, гледай. Завийте наляво, завийте надясно, завийте на майка ти на путката да завя. Мама ти да еба и буклука да еба. 100. Да еба неговата майка, тя ще ме помисля, че съм пиян. Какво словак, какво ми кара толкова, скоро се надрънка. Retard 10. 5. Майка ти де, Коля, внимавай тук тази дупка. Майка ти де, баба, гледай кафето, всичко ми фръкнава. Мама ти де, баба, и буклуците де, баба. Бах, твоята майка е, бах, всичко, гледай какво стана. Дано умрете, неба, вашата майка, неба. Бах ти майката. Гледай тук кафето, какво стана.